Та хора, аз съм BMW Master, до мен е King. J King. И на мен сигурно sama, не знам що. И ние сме до групата Master King TMBG, както виждате в момента играем Minecraft. Аз го чакам да влезе. Аз не мисля, че го знаех, ама... Хайде сега. Аз нищо не съм правил, само събирам дърво. Палица или си какво? Окей, не мога да си отворя Майнкрафта, супер. Аз само хора събирам дърво, защото после ще строя нещо много голямо. В смисъл хора, намислил съм. Ей, това е тук, не е пещера. Лесно, Майнкрафт не бъде също трябва да преинсталирам, наново. Ей, това тук да ни е входа за къщата. За къщата. Тук да има дърво, тук да има стълби. Аре бе, юторията няма да се отвори, Насам. Идва чак и тук, къде ще бъде минато. И аз съм си увеличил чанковете за те малко лаги. И инсталирам Майнкрафт на много, брат. Апдейтна ми се лънчера и не ме пуска в Майнкрафт, не знаеш. Така, на 5 чанка сме. Много ебано. Ебан. Много ебано. Много ебано. Така. Дека са топълко. Съберем колкото се може повече дърво. Баш бъде новата полиция, защото старата на мен не умрена нещо. Няма смисъл, просто те ми пребаха къщата с Тиксън. А ето път Тиксън да не участва, само ние двамата. Да. Все пак канала е общ. Да. Тиксън, какво прави в него? Айде като се разсием да покая. Ще кажа какво ще правиш, бе? Искам да се брат. Но искам да се. Нали ти е картата? Немай си обръбва пред. Аре, аз имам. Drop chunk или drop FPS? Drop FPS? Добре, ще намаля фокуса на 90. Така. 90 FPS е 3 чанка. Така. Толкова дърво, надали ще не стигне. Ще ми... Ако направим така... Ало! Да. Знаеш, че аз сетих. Знаеш ли, Кирил вместо коста хора или коста приятели нещо такова? Знаеш какво вика? Така. Значи вместо да каже нещо коста пичо или пички нещо такова, как си го казва той, днеска му казва коста скумри. Скумри. Да! Честика, коста скумри. Скумри ли са хората? Май да. За него са скумри, брат. За него, ама не и за нас. Аз ние сме нормални хора. Не сме тъпаци като не. Аре бе, тъпия ланчар, не се ли апдейтна на моя. Аз тук правя стълби. Аре брат! Say user subnet roaming Minecraft launcher не е валидно. Win приложението, Win 32 приложение. Ми защо? Сега трябва да си стигна пак Minecraft, брат. Не, аз буквално трия от всичко, да. Аз буквално трия Майнкрафта от всичко и ще го... Но тук е идеално за ферма, това че сега... Махнете торент, сега трябва в ебаната вода и да ви тегля Майнкрафт, ба. Така, сега трябва Не се приклипва, брат, после... Или ай. Смях с фрапси няма начин. Снимай с камтасия, брат. Но то с камтасията не става да снимаш геймплей. Напротив. Не става, нали пробвахме веднъж. Какво става, брат? Всичко си тегля от замунда. И Java, и Mava, и Minecraft, и... Кото се сетиш. Спалям нещо пасием. Рейк в замунда. Стартиране на бето, макар че то е стартирано в бето, точно така, бето че ще чакаме след 5 седмици ще се инсталира Майнкрафт. Добре, с 5 седмици. Да, хора се върнат с 5 седмици. И ето с 5 седмици се върнахме. Ето ние след 5 седмици се върнахме, още е на 10-12% и ще става 6 минути. Може връщаме се след 6 минути. Така хора, след 6 минути станаха 4 минути, пак това е на още 15%.
Правилно да се говори. Просто Аз така чипа дърветата. това гледам една много яка игра. Не мисля да се изтегля. Това почва да става тъмно и това не ми харесва. Също преди е играта нещо. Има диск. Та игра, ама тя май не диск. Брат, нещо става тъмно и няма да ми хареса. Тъй, Това че трябва да правя по-бързо печката и оной. Че даже кирка нямам. Нема си. Играта е велика. Жалко, че няма удари. Ладно. Ми да, хора, в Трябва това... да пробвате за тези, които харесват PS-ите. Да, значи за PS-ите. Хора, в случай това за какво го граждаме, просто тук ще ни бъде фермата. Да, хора, вече Майнкрафт е готова. 4 седмици минаха. Кажи. Това говоря да се. Аз тук градих място за фермата. Това няма да стане майка ми. Ми налага се. Не ми стане, влизам с мод. Не ме интересува. Така изведнъж Майнкрафт ще ми бъде. И да, хора, ще видите втория част, убеден с този клип. И